Здравейте хора, вие сте в Сливо студио, аз съм Борис. Добре дошли в Влогмас ден 2. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. A jingle bell swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell. Както знаете, ще започнем великото нещо Влогмас с отварянето на календарите на Kinder. Днес аз няма да ям от сладкото, което ми се падне от календара, защото днес паднаха 20 стотинки, защото днес моят брат, който е също и монтажист и оператор, има рожден ден. Да, 2 декември. Нека да видим какво ще му се падне. Дори да има рожден ден, това не значи, че аз няма да му отворя календара. Нали? 2. Аз между другото едно още си парче, тук ще го махна, защото много ми пречи. Вижда се Влогмас ден 3. Хора. Влогмас ден 3, ден 16 и ден 2 се вижда. Влогмас ден 3 се вижда и ден 2 се вижда. Окей. Влогмас ден 2 е малко яйце. Още от сега ви го казвам, защото като махнах номер 1, повече няма да махам такива, защото се вижда какво има в календарите. И мини яйчице. За първи път срещам такива. Арема. Аз такова много исках да пробвам. Тия календари на Kinder са ги направили много тъпо, защото буквално като си отвориш календара, виждаш какво има примерно на следващия ден. Примерно на 16 пак има такова. На 3 има такова Kinder Choco Bones. Такова бомбонче, да пише 9. А пък 14 не мога да го прочета. 11 е Kinder, каквото си го знаем, шоколадчето. Много тъпо хора. А пък на 9 мисля, че не знам какво. Но това яйчице не е за мен. За жалост. Но продължаваме напред. И така хора, понеже брат ми е голяма претенция, ще иска да му сложа баница. Него дори това го мързи да направи. Ето е хубавата мазна баничка. Ням. Домашна. Вижте колко малко има. Това буквално са 2 кори. С една ръка ми е. Значи, уяснете ми. Аз съм десничар, снимам дясната ръка и носа тежка тава с баница и нож, който ако падне ще стане страшно с лява ръка и ме боли. Окей, сега ще вземем една чиния. Йок. Мале, не трябва да виждате как в момента съм хванал телефона. Окей. Ето я. Хайде, отивай. Така ли трябва да те хвана? Но не хигиенично. Защото ако види, че ме хващам с ръце, ще ми пребие цялата баница. Това след малко го прибираме. Отиваме да питаме мистер рожденник дали иска да му е топла. Сега рожденник иска да му претопля баницата. Желанието изпълнено. Ох. Ще се видим, когато му стопля баницата. Баницата на цар рожденник е готова. Той стана на 13. Ще да е хубаво да му натреса 13 кори с баница, ама няма да ги изяде. Нали? Так ще отворим сега тая врата.
Цар рожденник. Ти много си ми сложи, бе. Ехо, това остана. А между другото, хора, цар рожденик не е доволен от това, което му се падна от календара. Много не е доволен този човек. Сега оправям това всичкото и ще видим какво да правим. И така, хора, понеже знаете, че аз не пробвах от това нещо, което ми се падна в календара, няма да пробвам между другите на 17, защото тогава е майка ми сладкото отива за нея. Ама тя ще е виновна, тя обича сладко. И за това ще се почерпим с това. Но, внимание, няма сега да изям цялото. Всичките... Това елфчета ли са? Да, всичките елфчета ще изям само едно. Нека да ги отворим. Понеже виждам, че ще ми е трудно, ще се видим когато отворя елфчетата. Ето хора. Малко по некадърен начин ги отворих. Ще вземем мой любим цвят. Зелено. Сега докато го отворя, то ще стане Коледа. При мен е 2 декември, не знам за кога гледате това видео. Вогмаз ден 2, 2 декември, о, мирише на хубав шоколад. Нека му изядем главата. 16 плюс. Кухо е. Ето кухо е. Честно казано, Киндер шоколада е по-хубав. Той ще ми остане фаворит. Почерпихме се. Сега ще пина нещо, понеже в момента съм жаден заради сладкото. И после ще видим какво да правим. И така, хора, ако ви е харесало видеото, дайте лайк и се абонирайте. Чао и до следващия път.